Здравейте всички! Невероятна възможност ви чака точно под този видеоклип. Кликнете върху връзката в описанието сега, за да започнете собствен онлайн магазин с Shopify само за $1. Да, чухте правилно. Вашето предприемаческо пътуване започва с точно това. Но бързайте! Това предложение е ограничено във времето. Ако гледате това видео, значи сте готови да предприемете смела стъпка. Не сте тук случайно. Вие сте част от тези изключителни хора, които имат смелостта да преследват мечтите си. Светът на онлайн бизнеса е достъпен за вас и вече притежавате всичко необходимо за успех. Помнете, вашето пътуване е уникално и гледането на това видео днес не е случайност. Знак, че сте на правилния път. Представете си, че започвате своя бизнес с само $1 и го виждате да се превръща в ослепителен успех. Това е историята на много предприемачи в Shopify, които като вас започнаха с прости идеи и изградиха империи. Shopify е тук, за да превърне мечтата ви в реалност по-лесно и с по-малко разходи, отколкото можете да си представите. Така че, защо Shopify пред WordPress, BigCommerce, PrestaShop или който и да е друг CMS? Просто защото Shopify ви предлага повече от платформа, то ви предлага общност, непревъзходна подкрепа и инструменти, които растат заедно с вашия бизнес. И с подробния план получавате достъп до най-добрите функции и най-изгодните тарифи за бърз и ефикасен растеж на вашия бизнес. Не чакайте повече! Само за $1 можете да започнете това приключение с Shopify. Тази малка инвестиция може да бъде началото на нещо велико. Подробният план на Shopify е създаден да подкрепи вашето развитие с персонализирани доклади, подобрена поддръжка чрез чат и още много други. Направете първата стъпка към успеха още днес. Знам, че започването на онлайн бизнес може да изглежда плашещо, но с Shopify никога не сте сами. Вие сте част от глобалната общност на предприемачи, които, както вас, решиха да вземат съдбата си в свои ръце. Кликнете върху връзката в описанието, за да се възползвате от тази невероятна оферта и започнете да изграждате вашата империя с само $1. Помнете, че времето за старт е сега. С Shopify успехът е на достъпно разстояние. Напред, направете тази първа стъпка. Не позволявайте на тази възможност да избяга. Кликнете върху връзката в описанието, за да се възползвате от офертата на Shopify и да започнете своя онлайн магазин само за $1. Време е да действате. Присъединете се към революцията в онлайн търговията с Shopify. Ще се видим скоро за вашата супа.